Той е велик, защото е пръв. Пръв въвежда администрация. Пръв въвежда новите регалии на властта. Така че, за да може да се справи Борис с старата аристокрация, за да може да поддържа новата аристокрация, да поддържа новото държавническо образование, той трябва да ги изколи. Казвам го буквален смисъл. Изколвайки, той не е изколил само 52 боляри. Той не е изколил само техните семейства. Той доста народ е унищожил, доста народ е, дето се казва, с тях. Защото всяка промяна изисква в исторически план, навсякъде където да погледнем, се реки от кръв. Като всеки владетел, прагматик, истински прагматик, той не е религиозен тип. Това е обобщение сега. Да. Не, това е обобщение сега откъде. Защо сме сигурни, че това е така? Това е клише, че всеки владетел не е религиозен тип, той си гледа властта. В смисъл, имаме ли доказателства за това или нямаме? Имаме, с неговите действия. Неговите политически действия. Той първо е водил преговори с папството. Водил е преговори с Византийската империя. Това не значи някаква религиозност. Коя схизма? Католическата или православната? Той за него не е стояла пред него въпроса да приемаме религията като такава, като мистично откровение, или да приемаме религията само като политически инструмент. Реално той е приемал религията като политически инструмент в момента. Добре, поне заслужава да го числим след великите българи, нали? Или великите български владетели. Да, той е оставил... При него се преобръщат нещата. При него, за добро и лошо, България е такава, каквато е и сега. Борис има едно много успява да сложи ръка върху правата на славянски език. Точно това нещо. То е много интересно. Ние можем да се казваме така: руснаците ползват нашия език, сърбите ползват нашия език. Тоест, правото за ползване на езика, ако го кажем в един обикновен начин, е благодарение на Борис. Борис институционализира език, т.е. го приема, налага го. Но няма ли сме едно нещо? Няма ли сме голям исторически хронист? Защото един голям, велик хронист, като Скириса, Никита Хроният и другите гръцки, византийски историци, те могат да представят, да се старат история, да я напишат, да я изкриват. Ние нямаме. Ние имаме данни от тези историци. Ето как достигаме и до вечния болен въпрос, че българите сами правят историята си, но винаги я описват друг. Най-интересните сведения за Борис получаваме от чужди източници на латински или гръцки език, от историческите документи на Рим и Византия. Откъде е трябвало да приеме Борис християнството? Правилен избор ли е направил? Защо изобщо се е колебал? За щастие няма нужда и ние, като пратениците на хана, да пътуваме до Рим за отговори. Мисията на капуцините и католическия храм се намират днес точно на улица Княз Борис I, столицата. Ще да бъде нещо различно, ако все пак преговорите с Рим и с папа Николай бяха приключили положително. Това е много любима тема за българите. Да, това винаги какво би било ако... Аз не бих толкова лесно казал, че щеше да е по-друго. Със сигурност щеше да е по-друго. Но сякаш тази източна традиция тук беше много по-закрепена, бихме казали, по-славянска, отколкото нататък. Безспорно това, което аз научих за княз Борис, беше много динамичен човек, т.е. Със сигурност много искал младата му държава да бъде стабилна и да бъде обединена. И той много по-бързо, отколкото останалите, проумял, че това всичко няма да стане без християнството. За това толкова наблягал той да приеме кръщението, както и после неговите сънародници. Не знам на колко беше строг с своите близки, но както знаем и от история на другите народи, аз от история на Полша знам, че беше по подобен начин. Тоест има противници, има привърженици на старата вяра, както всъщност и било в България. И тези 55 бояри и с техните семейства
все пак те са вдигнали бунт срещу княз Борис. Ние не можем да оценяваме времената от наша гледна точка и от нашите времена. Нали? Трябва да поставим някакво мнение, трябва да станем в тяхното зизинлейбен, т.е. в тяхното време, с тяхното мислене, с тяхната традиция. Това беше начина, по който се действало по това време. Ако се бунтуваш си срещу владетел, трябва да бъдеш отстранен, т.е. единствено смърт. Започвам да си мисля, ако княз Борис е наистина велик, значи не се нуждае от никакво разкрасяване на историята. Точно обратното. Вече искам да разбера не какво мислим за княз Борис, а какво чувстваме. Това е важно, когато става въпрос и за истина, и за вяра. Аз си мисля, това се чудя, това и се опитваме да разберем с този филм. Има ли нещо в неговата история на Борис, което да пречи да бъде обичан или наистина да ни помогне да го усещаме, да го чувстваме като някакъв реален човек, а не икона, историческа личност, нещо от учебника? За мен велик човек е такъв, който останал в историята и независимо от времето, в което го приемат, има влияние върху хората. В момента той очевидно има влияние върху нас, щом ние обсъждаме неговото дело. Значи, ама някакси не го чувствам, аз не мога да разбера какво чувствате. Ние говорим вече един час. От него единствено убийствата му. Добре, вие не четете ли с буквите, които той дава на нас, българите? Това не ви ли дава на вас правото да се отличавате от хората с съзнанията си, да се отличавате от нациите със своята писменост и да можете да четете и да приемате знанието в себе си? Това не е ли велико дело? Има хора, които стават и хора, които не стават за велики. Има хора, които... това е... не мога да го обясня. Добре, а вие мислите ли си, че Борис, той самия се е представил като велик човек, запомнен от историята, вършейки тези свои дела? Няма кръстител. Да. Той просто е действал съобразно ситуацията. Ситуацията го е налагала, затова го е да развива. Да, даваш религия, след това даваш и писменост и изобщо не очакваш да останеш. Аз не казвам, че не е това последствието. Естествено, че следствието е, че ние имаме писменост. Ма той си го очаква, той си го е знал, щом дава някаква писменост, щом дава две толкова главни за живота на един човек неща и образование, най-малко със сигурност той знае, че ще това, което казвам аз, че той е действал съобразно ситуацията. Християнството казвам, може да мине ако всяка друга религия по-късно. Няма да станат хора за избиване, за да си сменят религията. В днешно време изобщо не мога да кажеш, че в България има християните, сме ревностни християни, защото всичките сме супер, как се казваше? Това до това време ние сте християнки. Не говоря само за мен и за тебе. Ти си просто пазвата, суеверен си, черна котка на Дими, да бъде така нататък. Това са неща точно от езическите останали. Не казвам, че не са, но не значи, че ние не сме ги присвоили, не сме направили така, че да приемем християнството по наш си начин. Абсолютно всяка култура, която е приела някаква световна религия, го е направила. И в тази връзка за вас с какво той е по-велик? С акта на покръстването или с акта на спасението на Кирил Методиевото дело? Двете дела са много велики, но в момента, в нашия смисъл, сега писмеността и това е по-важно, отколкото християнството. За нас е по-важно. За нас в момента много хора. Осъдихме, че много малко хора са истински християни. Кирил Методиевото на техните ученици дело е християнско дело. Те не носят тук писменост, и на образование. Те са християнски мисионери. Те носят свещените книги. Това носят. Те не носят вестникарски статии или учебник по математика. И това не носят вече.